Господин Петров, ангажиран служебно, Мирен Бакалджиев, болница, отсъстват. Значи за сега са Брито и Тумо. Никой. На основание член 23, алинея 4, точка 1 за Закона за местното управление на местната администрация, откривам 37-го болница на общинския съвет Вълчедол. Към така раздадения предварително дневен ред, допълнително постъпваха към точка 1 решението, което е върнато от областния управител номер 1255 и 1256, включили се го към точка 1 от дневния ред по настояване на управител на общината. Точка 6, по време на комисията, които проведахме, се обединиха, като точка 6, знаете, само имаше един имот, който беше за продажба на един терен по повърхностен път Вълчедол. Допълнително се включаха и останалите, които ги гледаме на комисия, училищата за Вълчедол. Така, и точка 7 също е обединена. Тук е използван случай за Кожа Радонова, да направя забележка, че по този начин не бива съвнася следващи заседания на терените. Мисля, че има терени на две точки, но има причина, но може преди да съвнеса да се обединят. Това е едното и другото. Преди комисиите ще моля всички материали, които са необходими за продажбата, да бъдат комплектовани и имам на предвид акта за общинска собственост, имам на предвид пазарната оценка, данъчната оценка и скицата. Допълнително се представя, че това да се има на предвид и включи за още две 15 точка, включва допълнена записка на комисията на председателството на бюджетната комисия и към еднократните първични помощи, които не е гледал на комисии, това е на Денис Костадинов Воля, поради работеница, да се му изпълнени много ваши теории, но сега на съдържанието подобрава. Последния ред на проекта, така да вземе ред, имате ли някакви допълнения? Да. Така ли остава дневния ред, който ни... Гласуваме. Защото говорихме, че Норек се смени на тези заседания. Няма, така от нас. Аз скори няма се скори, няма да че. Ами, изобарихме на поставите на пътата, на зонка 23, 34, 35. Значи имаме две върнати решения, които ни приятелът една къде останете. И двете са в една точка. Обединени са в една точка. Ти говориш, че не бива и същи работи, знае същата материя, а две и три точки са. Трябва да се обединяват. Ако няма, който от общински съветници е съгласен с така предложения проект за дневен ред, това да го взема. Господин Бекиров, не може да разбера. Смерете, продължавайте, господин председател. Остали сте против. Това би за дневния ред свърши. Друго няма ли след да против? Въздържал съм. Да, може и така да се. Въздържал съм. Да. 2, 4, 6, 8, 10. 10 за и за въздържал съм. Дневния ред е 5. По първа точка от дневния ред даваме на госпожа Кудова. Значи тази докладнани сме разглеждали на комисия за върнато решение от 36-то редовно заседание. За нея няма какво да докладвам. Не е следно решение. За тази докладна, която става въпрос, че е върнато решение, понеже не сме определили тези имоти, които давам и знаем, дали са частни или публична собственост. И въз основа на това на общинска собственост трябва да определим имотите, вида на имотите, дали е частни или публични, които ще бъдат отдавани под наем. В проект решенията
тези следващи проекти решения. Подробно е описано, че се отменя проект решението се отказва, като отменя решението 11.34.35.2014 година. Точка Б в проект решението да се приеме така, както е описано. Имоти частна общинска собственост, граници на селищни станции, община Вълчето, които не се ползват за жилищни нужди, съгласно закона за земя, да бъдат дадени за срок от 5 години след проведен търг с явно наддаване. Трето проект решение, което се предлага, на основание член 21.8 на земя земя, общинският съвет дава съгласие на имоти частна общинска собственост, границите на селищни станции, това е община Вълчето, които не се ползват за жилищни нужди, може да бъдат дадени на срок от 5 години след проведен търг и се възлага на кмета на общината да определи със заповед условията за провеждане на публичния търг и да сключи договор за наем на кандидата, който е спечелил от търга. Предлагам пред решение за въпроса си да го приемем. Ами аз не сме изглежда на комисия. Подарям думата. Не мога да се изгледи нищо. Той е по първото траса, защото по това е какво е това. Хубаво всички общински съветници, които възнамеряват да поставят някакви въпроси, да се съобразяват с приятие от настоящия общински съвет правилни. Като тук е цитирам в дневния ред, могат да бъдат включени само материали, по които са приети становища на комисиите на общинския съвет. Малко ограничаващо като решение, но така сте го приели. Също така, причина за включване на неотложни въпроси в дневния ред може да бъде настъпването на непредвидими обстоятелства, природни бедствия, промишлени аварии, спазване на законосъобразния срок, който не позволява прилагането на установената процедура или други такива неотложни въпроси. Така че ние считаме, че основателно заповедта на областния управител и за това допълнително е внесена тази докладна за отмяна на тези две решения. По отношение на следващото решение, което беше също отменено, там ви знаете, че забележките бяха за някои неточности по формулирането на решението, затова се позволяваме да предложим да отменим решение 1174 и да предложим нов текст. На основание член 21, алинея на точка 8 на Закона за местно самоуправление и местна администрация, Общинският съвет дава съгласие имоти частна общинска собственост в границите на населени места на територията на община Вълчедо, които не се ползват за жилищни нужди, да бъдат отдавани под наем за срок от 5 години след проведен търг с явно наддаване по реда на член 14, алинея 1 и 2 от Закона за общинската собственост. И още едно решение с подобен текст, но там вече по реда на член 14, алинея 7, като разликата е в това, че този член и тази алинея по-точно дава възможност за отдаване на части от имоти. Защото ви знаете, че ставаше въпрос за градини, такива терени, които са
в един парцел с сгради на училища, на детски градини, които в момента не функционират. И затова предлагам тези две решения и съответно следващата точка, която трябва да е 4, възлагаме на кмета на общината с заповед да определи допълнителните условия и процедурата по кандидатстване и преждане на търговици. Това е моето становище и Да, значи въз основа на нашия правилник връща отменя решението 12.5 и 12.6. Като се обосновават на това, че в правилника е записано, че в последния момент, без предварително включване и обсъждане от комисиите, могат да се обсъждат въпроси, които са от извънредна някаква ситуация. Бедствие или тогава всички допълнителни години трябва да ги приемем. Ами с ваше решение всички може да се приеме, но така е преценила областния управител. В случая няма смисъл да отпорваме. А един от мотивите е липса докладна записка. Няма да приложим документ по този въпрос. Кой документ трябва да приложим? От присъствието на нашия представител не присъства на заседание на общото събрание на ВИК. Кое трябва да бъде? Предварително трябва да бъде записка от общински съвети или от кмета на общината или от място. Това е основанието, което се връща от тези да вини през комисиите. Нямам нищо, но просто имам. По принцип, как трябва да сме? Както трябва. Трябва да се подготви предварително докладна, с която нали, да се обясни мотива, защо се предлага и какво е решението. Това е добре, че го направим за следващата система. Тогава ми трябва да плати за нищо. Идваме тук и плачваме да говорим, да приемем някакво решение, да гласуваме. Щом без докладни може да се прави. Това общинския съвет има право. Ами съмнено е, че няма право и ние съгласяваме, а за това и говорим до сега. Това, което считам за обективно като причина да бъдат отменени решения. Това е на колегата, той е казал, че така е било, иначе е било. Трябва да имам писмен документ, с който да се мотивира. Аз мисля, че преди две сесии задава въпроса на председател на общинския съвет. Нашия председател присъства ли на общото събрание на ВИК? Така ли беше господин Василев? И не отговори никой, за това го предложи. И що не сте опитали да отговори, аз съм председател. Нямаше Искам да кажа, че другото върнато решение, то е свързано с нещо, което до сега няма практика в общината. Вие се спомните много добре, че тук на самото заседание също го коментирахме, имаше допълнения, предложения и вероятно по тази причина и така доби някакво неточно самото решение. Но сега след като го изчистваме, мисля, че не е проблем да го обсъдите и да вземете някакво решение с него. Защото установи се, че действително има много такива имоти, които могат да бъдат добър прием за бюджета. Колеги, имате ли друго? Аз предлагам. Решението е много точно трябва да ви. То обясниш, какво казваш, какво? Ами през решението те как са предложени две допълни. Ще възможно отдяло за всяко решение. За всяко решение. Първо гласуваме за решение 11.4. Да се отмени и тъй като госпожа Йорданова
обисти, точка 2, 3 и 4. Още не знам, че го казва, бе. А ти го казва. Значи първа точка. Отменя решение 11.64. Протоколи от 27 марта. Втора точка. На основание член 21, алинея 1, точка 8, закон за местната управление и местна администрация, Общински съвет дава съгласие. Имоти, част от общинска собственост, граница на населените места, на територията на община Вълчево, които не се ползват за жилищни нужди, да бъдат отдавани под наем за срок от 5 години след проведен търг с явно отдаване по реда на член 14, алинея 1, точка 2 от закона за общинска собственост. Точка 3. На основание член 21, алинея 1, точка 8 от закона, дава съгласие, моите общинска собственост, как да се отдават под наем, обаче чрез търг, за срок от 5 години, се проверя търг, съгласно член 14, алинея 7. И четвърта точка, възлага на кмета на общината да определи със заповед допълнителните условия за провеждане на публичен търг и да сключи договор за наем кандидата печеля от търга. Гласуването поименно. Василев, да. Толко. Гласуваме решение номер 1174. 1174, ти бъде почет. Така, да. Де. А ки бува? Да. Маркова? Да. Точен? Да. Димитров отсъства. Илиев? Да. Мидалкова? Да. Бекиров? Да. Димитров отсъства. Мехмедов? Да. Макажи в отсъство. Тодорова? Да. Мишаров? Да. Тонев? Да. Ядров? Да. И Алиев? Да. 14 за, 3 в отсъство. Точка 2, също го трябва да мога да обясним. Решенията на 12.55 Общинския съвет прекратява функциите на регистрирания представител на община Вълчево в общо събрание на сдружението във ВиК Варна, господин Язич Бекиров, сегашен представител. От точка 12.56 определя регистрирания представител на община Вълчево в общо събрание на сдружението на ВиК госпожа Пенка Жданова, кмет на общината. Решението е Общински съвет Вълчево за основание член 21, алинея 1, точка 23 от закон за местно управление и местна администрация отменя свое решение 12.55 и 12.56 от 24 април, съгласно протокол 36. Питам вас, че веднъж има нещо и да минем към процедура на гласуване. Василев, да. Тронков. Против. Акифова? Не. Акифова? Не, как? Маркова? Не. Точава? За. Димитров отсъства. Илиев? Против. Значи, тези не са, какво ще му казва се? Ще се предложи ново решение, което ще трябва да видим през комисията.
Сега е излишно тук, което го прави. Казвам ли се? За това трябва да си взема време. Господин Василев, мога ли да кажа нещо? Не го вкарвате на вратар, трябва да остане за след. Да, тази ти чето ще ти кажа. Сега наистина, не съм чела даже и основанията на областния управител, нали? Господин Василев, може ли да кажа? За това не е хубаво го повтаряйте. Излишно ви казах да повторя, че госпожа Йорданова го вкара. Няма смисъл да бавим, да губим време. Значи и да ви ако ви кажете, ако кажете да го отложим въпроса за следваща сесия, да го отменим, но днеска имаше заседание на ВИК, наш представител нямаше. Не, там е друг. Друго вчера Милен Багажи в Ловата също не може да може да отправим и де факто по различно. Ясно, да не се обясняваш се. Време сбъргах. Какво да кажа друго? Сбъргах съвсем. Ама това на ВИК служение. Днес сме съвърнали нашия на асоциация съвсем, днес сме съвърнали нашия представител. Ако се обясняваме, сега аз предлагам това решение за изпълнен закона да го отложим за следващата сесия. Няма смисъл тогава ти да, вземи ти ги пиши не. Прегласувайте го, господин Василев. Прегласувайте го. Що тогава правите се за работа? Какво правим? Основанията, които ви предлагат, единствено, които се опитват, единствено това, че няма докладна записка. Само това основание може да не приеме. Ние ще разглеждаме доклади, ще разглеждаме докладна внесена на врата, която не е била разглеждана на комисиите. Това не е първата ни докладна. Основанията, това, че няма внесена докладна записка и причина може... Господин Василев, може ли да кажа? Да, ставай. Ако обичате, сменете си местата с Гюльчен да седне там до обичане. Аз ви ще предложам оставане и от дома. Добре. Ебе, преди, що ме... Защото това е мое същото нещо, повтаря, стана 10 минути. Колко време? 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 Това да се направи, да види както тогава трябва да се изглежда. Изразявам моето мнение. Добре, защо я вкарахте тогава? Ама и ми трябваше да се разгледам. Ред ми трябваше да я вкарам. Защо спорите си? Ти го гласуваш ти, аз съм въздържах. И сега спорите защо така е влязло на врата. Ами не трябваше да го приеме дневния ред, точно като този начин. Защото докладните са дават на вратата и без да ги разгледам, без да са викни добре и давай да... Защото аз съм запознат много добре със случая, погледнах документите, беше написано само 11.17.44 и се отчудих защо това не е вкарало. Защото ме касаеше лично мене, отвори ги и го погледнах. И нямаше го и ще я да питам защо го няма, сега виждам, че го има. Умишлено ми е направено, защото факт е, че го нямаше. Докладна, те нямаше. Да гласуваме на новото. Заповедта на новото получава в деловодството на Общинския съвет. И трябва да се проследява. След като няма заведена жалба срещу тази заповед, значи ние сме длъжни на следващото заседание да отменим нашите решения. И Общинския съвет да ги отмени. На такова основание аз предложих да се включи в дневния ред, защото това е следващото, първото следващо заседание, на което трябва да се вземе решение, дали ги отменим или остават тези решения. Но аз ви запознах с какъв правилник сте приели. На основание на този правилник, областният управител има основание на заповедта, така че ние да отидем да се съдим, да обжаваме, няма никаква полза. Няма какво да обжаваме. За това ви предложих и на господина Василев да бъдат включени и тези върнати решения на това заседание. Да продължаваме. Има предложение на общински съветник да прегласуваме ти, което гласуваме на 21 май е заповедта входирана при нас. Василев, да. Ако има някой да обяснява, ще моля да се обяснете и да спрем да... Не, да, добро. Обяснете го. Мисля, всички, които се седнат от мата, сме достатъчно грамотни, тъй като по-малко да седе, моля си. Георги Мичев Трунков. За.
подписа, трябва да подпиша до 7 дни. Душен? Да. Марко? Да. Точен? Да. Димитров отсъства. Илиев? Да. Недялко? Да. Викиров? Да. Ивелина отсъства. Медведов? Да. Да. Бакажев? Няма да се. Тодорова? Да. Ишаров? Да. Стойнев? Да. Ядров? Да. Халил? Да. Халил? Да. 13 отсъства, 14 за. Преминаваме към точка 2 от дневния ред. Това е записа в инженер Пенка Ерзанов, кметна община, относно изпълнение на програмата за овладяване популизацията и безстопанските кучета на територията на община Бучово за 2013 година. Гледа се на комисията, но и гледа от тези. Не сега е това време, че не е програма. Уважаеми госпожи, уважаеми господин председател, правна комисия разгледахме подробно изпълнението на програмата за овладяване на популацията на безстопанските кучета на територията на община Бучово за 2013 година. Тази програма е приета в 2012 година. Тук в отчета и посочената целите на програмата, които са. Така, защо е нужна тази програма и е посочено. Но също се посочват причините, поради които се увеличава популацията на безстопанските кучета. Въпреки ограничения финансов ресурс на общината, изпълнява програмата за овладяване популацията на безстопанските кучета. Посочват се финансовите средства, които са платени на сдружението, който работи по тази програма. Но все още от 260 бизонни кучета, 251 кучета са били заловени през тръгни за търпотени. Има одобрен проект за приют на безстопанство на кучета в Бълшо, но през липса на финансови средства такъв приют не се направи до сега. Няма съставени актови. Отчета за изпълнението на програмата по теми проект за решение в тази сфера. Колеги, имате думата. За това, че от нас предлагам, който е изготвил тази програма, поне той да присъства с програма. Какво сте изявам? Какво сте? Вчера се да си. Да, че се да може изварено да дадам? То, че имате думата. Уважаеми колеги, всички виждаме кучетата по улицата. Съжалявам, че има такива кучета, но искам да знам тези 9990 лева за какво са изразходени. Следи ли са разходи на тези средства и за какво се изразходват. Не съм забелязала особено намаляване на кучетата, което обелязваме тук. В центъра на Бълшо сравнение по слабе една такова кучета. Да, което не е добре, така че да се може да има този въпрос. Други колеги? Кой ще отговаря на този въпрос? Искам малко да се натрупа, поне два три въпроса. Да не бъдете на голяма, да вече човека е в отпуска сега. Аз ще отговоря на лято. Тя е вносител. Тя е вносител на всички доклади. Не само към мен да обръщам да задавам въпрос. Ако няма ли въпроси, да предоставя думата на кмета на община Бълшо. Благодаря. По отношение на овладяването на популацията на кучетата, знаете, че общината няма как да се позволи да изгражда такъв приют за кучета, за да можем да ги приберем. Това, което се и чули, това, което правим, с
сключваме договор с фирма, която е лицензирана за извършва подобна дейност, която съответно ги обезпаразитява, извършва определени вид дейности, постави ушни такива марки и ги пуска по тон, защото няма изграден приют. Има проект, опитваме се да съдействаме на Екатерина Балканско, защото е готова проектната документация. Вероятно, в следващия програмен период, програма за развитие на селските райони, ще се кандидатства, за да може да се изгради и действително там да се прибира. Но ние нямаме, за да намалим случаите, то трябва да ги избираме. Вие сами знаете, че такова нещо не можем да правим. Но все пак, благодарение на този човек, винаги, когато имаме проблем, към него се обръщаме. Даже и тази година, макар че договора поради все още недостатъчно постигане на споразумение относно цената на договора, стойността, не сме подписали такъв, но той не ни отказва да извършва необходимите манипулации и да помага сега, например, добро. Много благодарен като пример, там проблема е много сериозен. В Бояна също имаше такъв проблем, също ходи и там в известна степен е решен с помощта на полиция. Парите се отпускат, след като се прилагат необходимите документи. Диана Петрова упражнява контрол върху тази дейност. Има документация, която можете да проверите по какъв начин се прави разплащането на основание на договора и дейностите, които са заложени на договора. Лошото е, че несправедливо по-скоро е, че хората, които съвестно се плащат такса кучи, които имат такива домашни любимци или в дворовите си, са вързани и ги гледат. Всъщност те плащат, а другите, които безотговорно се отнасят, само им дават храна и ги пускат безпризорни кучета, те нищо не плащат, а те създават проблема и предпоставка за увеличаване на популацията. Не знам, ако имате някаква идея по този въпрос, но към момента това, което правим, такъв е резултат. Това е което мога да кажа. Други колеги, част от тази сума не са ли беше после по селата, да кажем? Село има 50-60 кучета. Или 100, да правим. С тя са тествали, не са ли беше по селата? Ами, на събранието в Киселово, на селското събрание, беше поставен този въпрос. До момента там от местото са събрани около 4500 лева, като наеми, такси и така нататък от населението. От местни данъци и такси. Аз даже го имам тук, ако имате време, мога да ви покажа. Само ето къде е за Киселово. Само сметосъбирането за един месец е 457 лева. За 12 месеца сметни колко става. Само тази, това перо, което ще се връща и го предоставяме като услуга на Киселово, покрива сумата, която е събрана за тези месеци. Отделно улично осветление, отделно секретар на кметство, отделно всичките други разходи, които са правени. Така че парите се връщат във всички села. А за тези парите, които се събират всяко село и какво се дава и какъв баланс се получи. Та други колеги, ако мислите да се броят това, което се събира от селата, да връщите, няма как да се случат неща. Това е всичко това лагала. Дал колю, взял колю. Той било, той било. Разбрахме, че не стават неща. Не се случват. Предлагам следващата точка. Следващата точка си губя времето. Да, да. Ще гласували. Аз имам една препоръка. Тук чрез просветата, училищата, да се проведе така беседа за деца, за да може децата са също като тръгват на училището и си пуснат училището. Тя не ги бъде. Това съм го за всяка. Тъй, че трябва малко да обиде една Не разбират, играят с тях маничките, а не мислят, че са безопасни.
Ай се обаче кучи, знаеш какво ще изразиш. Може ще от това лечето да виждаш. Да се признача във моя кучия, ако хапа кучето, моля ми да продължа да продължа. Процедура да го прожима. Предлага за следното решение. Основен член 21, алинея 1, точка 12, от Закона за местна администрация и местно самоуправление, във връзка с член 40, алинея 1, от Закона за защита на животните, очистка се е получено приема отчета и изпълнена програма за въоръжаване популацията на безстопанствените на територията на община Вълчево за 2013 година. Който общински съвет е съгласен да приеме отчета, моля да гласува. Така, против? Въздържал съм? Един въздържал. Трета точка е от дневния ред. Информация за дейността на домашния социален патронаж за 2013 година и разкритата бизария към него. Там думата на Елена Милко, председател на комисията. Уважаеми колеги, гости, госпожо кмет, комисията разгледа доклад за дейността на домашния социален патронаж. От него става видно, че социалният патронаж обслужва между 80 и 90 деца от селищната система в 10 населени места. Има и разкрита обществена трапезария към домашния социален патронаж. В доклада е приложен бюджет на трапезарията. Има приложен и бюджет на домашния социален патронаж. В домашен социален патронаж работят 8 човека, един социален работник, един домакин, готвач, главен готвач, двама санитари и двама шофьори, които обслужват 10 населени места. Разбира се, има и в другите населени места желаещи да се запишат, но не могат да наберат необходимия брой. Това, върху което аз искам да акцентирам вашето внимание, е, че разходите за домашния социален патронаж с 139 760, а таксите, които се събират, са 58 815, някъде около една трета от сумата, която се разходва общинския съвет. Това е, останалото е за сметка на общинския бюджет. Таксите, които се плащат за пенсии до 200 лева 55 лева и над 200 лева 62 лева на потребител на тая услуга. Така че това е наистина една много социална дейност. И служителите в патронажа се справят с нея, заедно и с трапезарията, която беше удължена дейността. За това комисията предлага Общински съвет Вълчедол приема информацията за дейността на ДСП за 2013 година и разкритата трапезария към нея. Колеги, имате думата. Аз си имам въпрос. Значи, похвално беше инициативата, чудесно е това, което е направено. Искам да попитам. Планираният край на проекта е 31 декември 2011, но беше удължен до 30 април 2014. Хората... Не отбелязваме там. Значи хората... Отбелязваме, но... Хората, които участват, са 81 човека, които... Отбелязваме, че има доста повече хора, които се нуждаят. Какво правим сега с тези хора? Какво ще направим с тези хора? Знаем, че за съжаление, не само тук, навсякъде има такива нуждаещи се и болни. Скоро, например, имаше един случай в Щетово, който е списан от болница, рано болен, онкологично болен човек, който няма никакви доходи, даже няма и да живее като човек. Какво правим с тия хора? Мислито си няма пути лечение, ако сега е всичко. Така че, на други? Има ли?
две думи само, тъй като тогава може да помогне. Една неправителствена организация от Варна, хранят 800 човека, две бани момичета, 800 човека, мисля, че там няма разнос. Да, 800 човека, двама раздават храната. Ти го казвам с това, че не че са много, които обслужват домашен специален патронаж, не са много, правят всички услуги, мисълта им много да не се оплатят, ще покупа пътя, да толкова пътя се оплатят. Едно. Второто Червения кръст знам, че дават доста продукти. Ще се задължава на своите им. Добре, имам да бъдат Благодаря. Връзка с този въпрос, какво да ви кажа, аз още когато кандидатът за разкриване на депозарията се поставя като с този въпрос. Хората ще свикнат по този начин, после какво ще правят. Като очаквах, че няма да има прекъсване. От единия програмен период ще се даде възможност да се премини. За съжаление, обаче това не се случи точно така. Аз мисля, че ще има пак възможност. След като се разкрият новите програми по оперативна програма за развитие на човешки ресурси, изобщо към социално включване, може би, или пък агенция социално подпомагане, ще дадат възможност за кандидатстване вече пред този опит. Това, за което казах, господин Василев, действително проведохме среща с тяхна инициатива, Звездока, Сдружение Вяра, Надежда и Любов. Те ни разказаха те как се организират дейността. И се оказва, че с персонал от 5 човека те хранят 900. Като 200 от тях получават храната си на гише още в 8:30 сутринта. Една готвачка и едно момиче, което е като санитар, от 2 през нощта до 8 часа са подготвили храната на хората. От 2 часа в 8 сутринта се раздава на гише от тези, които са счетоводители, организатори на дейността. А при нас имаме домакин отделно, социален работник отделно, двама готвачи. На всичкото отгоре, сега да знаете, че госпожа Петкова има достатъчно компетенция по социалните въпроси и съм възложила и тази дейност да осъществи необходимия контрол, по-силен контрол върху работите. И се оказва, че те идват на работа в 7 часа. Въобще, в 7 часа идват на работа и са до 3. Има нужда от промяна на организацията на работа, това категорично. Другото, което те ни предложиха следното. Ако в Караманите или Престак им предоставим безвъзмездно сградата, те ще осигурят финансиране от спонсори, за да направят необходимия ремонт, но искат от общината да им финансираме дейността, което е някъде около 4000 месечно. За цялата община. Да. Това можем да си го позволим, тъй като направим разчети на бюджета. И ако действително от домашния социален патронаж можем да направим някакви икономии, можем да пристъпим към такава дейност. А тези, които са на гише, да, добре. А тези болно лежащите с тях какво ще? Ами към момента ние разнасяхме. Да, в момента, към момента ние разнасяхме с нашите коли. И по този начин се съществяваше, мисля, че добро. Медицински университет да разходи по-ефтино живота. Да, и там имаме почти двойно е намалял разхода на една от колите. След като ни предоставиха в медицинския институт форма. Но може и още. Там вече като обсъждаме капиталовите, ще говорим за това. Така. Други колеги? Василя, аз отколкото говорих с тия двете обичета, отколкото знам, че тия хора няма да бъдат лежащи на легла. Не. Понеже харесаха обстановката от вас към много добре, да беше да се коли към така да гледаха, да беше да бъдат да стане бисер, беше там беше това. Но какво става в последствие? Други колеги? Аз не можах да се спира разноса на храната. Приключи дейността
продължава, не ще приключи финансирането, а иначе домашният социален патронаж продължава да се работи срещу определена такса от хората, които имат желание да ползват. Колеги, ако няма друго, ми давам към гласуване. Съжалявам, че Жалко ви каза, какво решение се предлага, ще сте се да приеме информация за дейността на домашната социална патрона за 2013 година и разкрита събежание към наказанието за вас, моля да бъде. Против? Въздържал се? 14. Минавам към следната точка от дневния ред, четвърта. Николай записка от Пенка и Друга в метка на Мишан Вълчева относно приемане и утвърждаване на инструкция за обществено консултиране в процеса за изработване и реализация на общински политики и правила и методика за мониторинг и контрол при изпълнението на конкретни политики от общинската администрация. Там долу да направите. За да може да се реализира успешно изпълнението на проекта Модерна администрация в услуга на гражданите и бизнеса по оперативна програма за инвестиционен капацитет, се налага да се приеме такава инструкция за обществено консултиране, трябва да се разработи механизъм за идентифициране, мониторинг и контрол в процеса на разработване на обществени и общински политики. Предоставеният доклад за изпълнение на такава дейност, като имаме две приложения, разгледа доклада. Инструкция за първо има две приложения, едното е инструкция за обществени процеси на изработване и финансиране политики и приложение 2, правила и методика за мониторинг и контрол за изпълнение на конкретни общинска администрация. Предлагам да се приеме проект за решението. Мнение на Ушта на връзка с изпълнението на този проект на Дерна администрация в услуга на граждански и бизнеса по оперативна програма за инициативен капацитет. Общинския съвет да приеме и утвърждава инструкция за обществено консултиране в процеса на разработване и реализиране на общински политики и правила и методика за мониторинг и контрол при изпълнение на конкретни политики от общинска администрация в Ушта. Вероятно, пред други общини са възникнали и други такива
такива ситуации, в които трябва да се черпи и изобщо да се ползва общественото мнение, за да може да се вземат правилни решения, които са в полза на населението. До сега използвахме обществения съвет към кмета, различните видови съвети по социални въпроси, знаете, че има такава комисия с ваши решения. Това е един документ, който ще се изпълнява от всички нас, зависимо от материята или от политиката, за която се отнася. Дали ще е свързана с финанси, дали ще е социално насочен въпроса, така нататък. Как цялата администрация и общинския съвет включително ще работи с тези проблеми? Да. Да, да, да. Да, да, да. Да, да, да. Да, решението, да. Да, да, го повторям. Който е съгласен с така предложеното решение, моля да гласувам. Аз го забравих, господин председател. Аз тя прочита. Много ще я моля. Какво решение се предлага да обсъдим и да вземем решението? На основание чл. 21, алинея 1, точка 12, точка 23 и алинея 2 от Закона за местно управление и местна администрация във връзка с изпълнение на проект модерна модерна администрация в услуга на гражданите и бизнеса, финансирана с договор за безвъзмездна финансова помощ от оперативна програма администрирането на съвсем бюджетна линия, общинска се получва, приема и утвърждава инструкция за обществено консултиране по процеса на изработване и реализиране на общински политики и правила и методика за мониторинг и контрол при изпълнението и на конкретни политики на общинска администрация в Вълчево. Добре, господин Мишуров. Разбира се. Който е съгласен от общински съветници, моля да гласува. 14 за, 3 отсъстват. Не даваме към точка 5 от дневния ред. Докладвам записка госпожа директора за кмета на общината относно приемане на редба за условията реда за провеждане на обществено обсъждане на проекти за поемане на общински дълг от община Вълчи дол. Госпожа Бакова. Бюджетната комисия разгледа докладната практика относно приемане на редба за условията и реда за провеждане на обществени обсъждания на проекти за поемане на общински дълг от община Вълчево. Тази наредба трябва да се приеме такава, съобразно с изпълнение на дейността по проекта за ефективна и ефикасна общинска администрация, град Вълчево, финансиран с договор за безвъзмездна финансова помощ. Разгледахме наредбата и ме прикрепено приложение номер 1. И в съответствие бюджетната комисия е съгласна с проекта за решение. Като зачитам, че се съвет Вълчево приема наредбата за условията и реда за провеждане на обществено обсъждане на проекти за поемане на общински дълг от община Вълчево, която отменя наредба за условията и реда за провеждане на обществено обсъждане на проекти за поемане на общински дълг от община Вълчево, приета с решение номер 2017 от проведено на 18 септември 2008 двете допълни са свързани една с друга. Резултат от работата на този екип по проекта на общината беше разработена доклада, която се изисква на основание член 15 алинея 3 от Закона за общинския дълг. Трябва да имаме по този закон изрична наредба, която да касае точно процедурата по поемане на общината.
И освен това да виждате, че действащата в момента наредба е от 2008 година, като старата, това е сме поставили като дейност актуализирането на тази наредба. За банкови почети решението да го прощавят. Аз го нямам, затова искам да го прочетете. Аз ти нямам решението. Тук се обърнеш от тези. Старото, новото, то го имаш много, то има го и старото. Тук се време, сега не давам още един клуб и още един клуб, като дода. Сега трябва да роля като такова. Затова искам да ги прочетете. Старото, новото, много горе, вече няма да се на врата такива работа. Сега съм виновен, че искам да ви прочитат решението. Колеги Викиров, няма програма на тези решения. Програма на точка първа, точка 6-7 и ви запомня вече... Так съм не мога да се ориентирам към това комплект от документи и затова го искам така да е. Нещо лошо ли? На основание член 21, алинея 1, точка 23, алинея 2 от Закона за местно управление и местна администрация и член 15, алинея 3 от Закона за общинския дълг, Общинският съвет Вълчино приема наредба за условията и реда за провеждане на обществено обсъждане на проекти за поемане на общински дълг от община Вълчино, която отменя наредбата за условията и реда и провеждането на обществено обсъждане на проекти за поемане на общински дълг от община Вълчино, приета с решение 273 от проведението на 18 септември 2008 година заседание на Общинския съвет град Вълчино. Дълг. Който от почетки съвети си е съгласен с така почетно решение, може да го си. Почет. Въздържал се 14 за, тръгва с точка 6 от дневния ред. Е тъпни, която има промяна, относно актуализация на програма за управление и разпореждане с имотите от чинска собственост от една вълчва през 2014 година. Видях, че госпожа не влезе. За да не стават тези неща, аз казах и преди това ви отсъснати, ще ме моля следващите потъпни, които внасяки, един същ и етичен въпрос ли, да се сменя преходната, а не да се правят две доклади по изискане. И да се получава това, което е преди прецизира, може да уважаване малко по-голямо уважение към общински съветници. Да не повтарям, който присъства, казва какво друго трябва да има в тези глави, които са за възмитане на програмата за разпореждане с общински имоти, какво трябва да се съдържа всеки, всекато познава. Какво за това Акидова съдържа сега, но на комисия ти ги нямаш. Госпожа Акидова, Тази комисия разгледа смисъл днес подробно, поради това, че общината има намерение да продаде общински имоти, част от общинска собственост, налага да се направи промяна или изменение в програмата за управление и разпореждане с имоти от общинска собственост в община Вълчино за 2014 година. Като в точка 1 приема изменение на програма за управление и разпореждане с имоти от общинска собственост в община Вълчино, 1.1 в раздел Б имоти, които община Вълчино има намерение да проведе, се създават следните точки. Да четем подробно. Става въпрос за училищата в село Дресетар, Щитско, Каданго и Вода, за Добротич, Генерал Селово и имота в землището на Вълчино, номер 11-11. Това е, благодаря. По решението няма да го продължа си по комисията. Имате ли решението? Не, няма. Колеги, имате думата. Само да се слуша. Всички имате решението, имате решението, нали? Ако има нещо, готовно да го читам. Ако не чете всички, трябва към диакция. Ако нямате нищо, колеги, да го
така предложеното решение в докладната, моля да гласува. Продолжение следует...
имате думата. Зачитали решението? Имате го на лекция? Ако че не бях, тя сте спочетен. Има ли друг вас вашето мнение? Има ли го решение, господин председател? Моля? Има ли го решение? Имате го решение? Америки. Радвам се. Който от чисто съветите е съгласен с така предложеното решение, моля да гласувам. Против? Въздържал съм. Против? Въздържал съм. 15 за, 1 не гласувам. Господин Бикиров, а? За какво сте? За ли против или въздържал? За. За, добре, вчера. Вчера и вчера. Преминаваме към точка 9, колеги, ще го моля малко за търпение. Точка 10 ставаме 9. Аз точка 10. Защото гледам по части, което е да. От точка 9 от дневния ред относно постъпила информация за ресурса на задоволзвачено Боро Бойки за 2013 година. Има думата Елена Дяков. Уважаеми колеги на Горска, господи кмет, от информацията е видно, че в дома, в дома има за санатология 81 потребители на социалната услуга. На първия етаж има 14 спални, на втория също 14 спални. Има две занимателни жалби за трудотерапия, арт-терапия, образователна програма, фитнес зала и тенис на маса. На потребителите в специализираната институция се предлагат различни услуги, занимания, мероприятия, свързани с деца, културна развлекателен на спортен живот. Тук е упоменато и какви терапевтични дейности там се провеждат. Арт-терапия, мултиполитна терапия, културна терапия, физкултура и спорт, психотерапия. Комисията е на мнение, с предложение Общински съвет Вълчител да приеме информацията за дейността на дома за възрастни хора, която е станала в село Бочки 2012 година. Добре. Колеги, имате думата. Днес сте поканили и директора на дома. Ако имате и към него на въпроси. Добре. Аз поне за гости трябва да кажа. Комисии са много живо свет. Ние комисии правим положение на 4-5 часа и се изприказваме си. Той като е в процесе... Повече от колко трябва. Да, за тук който граждан каза, че как се прави положението. Там имаше много въпроси. Няма да се въздържам, а да се оставим другата на... Благодаря, че сте. Аз вземам отношение по този въпрос, за да изкажа изключителното си задоволство от факта, че точно Мила Сопранов е директор на дома. Знам, че всяка ден, всеки човек, който работи, има коментари по отношение на неговата работа, за и против, но впечатленията, които имам аз, отзивите на всички по-висши институции, които имат отношение към дейността на дома, винаги е била положителна. Личните ми наблюдения. Аз се възхищавам и от екипа, който той е създал в този дом, от отношението на хората и загрижеността за всички, които домуват там. Последното, което се случи, участвах, мога да кажа, присъствах на едни занимания, съвсем случайно, занимания в дома, спортни. Да, може би не мога с думи да пресъздам това, което преживях. То умиление, как ви казвам, това е един остров, в който няма завист, няма некоректно отношение, неколегиално отношение, няма нищо негативно. Там има само позитивизъм. Всички хора
от счетоводителя до санитаря, работят в един екип. Никой не се унижава да каже, аз съм домакин или съм еди какъв си там. Видях една от счетоводството с шапката, с свирката, организираше цялата инициатива. И помежду им като колектив, който на срещата видях, че хората се отнасят помежду си много добре, освен към лежащи болници. Това вероятно е причина много пъти при нас да постъпват с мама, които се изказва благодарност от страна на близките, на домуващите в дома. Сега господин Горанов наистина е тук, може би не трябва чак толкова да хваля, но фактите говорят, че той действително намира средства необходими за поддържане на базата. Сам се включва, заварвала съм го, да поедуства, да намира най-доброто, най-полезното грижа се за хората, като за свои деца. Това съответно не мога да кажа. Ние като община, може би сме длъжници на дома, защото в резултат на това, че нямаше свободен финансов ресурс да дофинансираме дейността, се наложи при отделянето като второстепенен разпоредител. Той беше принуден, знаете, да съкрати персонала. И сега, въпреки това, че един човек изпълнява много задължения, те не са имали да чукнат на дърво, както се казва, инциденти, макар че имаше там едно запалване по най-бързия начин. Предотвратиха последствията от това. Човека бяха положени грижи за него. Още веднъж казвам, мисля, че хората, които завършват такова образование, се отдават на такава дейност, наистина са много сърцати. В момента ние водим разговори и даже сме предприели действия да се разпита, нали? Може да каже, имаме подаден проект към Министерството на труда и социалната политика за отремонтиране и привеждане в експлоатация на сградата, която е, знаете, стара сграда, така наречена, мисница, която е била преди време. Като целта ни е там да се обособят два центъра. Единият център от жилище от семейен тип и другия център за рехабилитация на лежащо болници. Действително получи финансиране и реализираме тази наша потребност. Мисля, че дома ще повиши още повече своя авторитет и ще сме по-спокойни като осигуреност, като база за лежащо болници. Виждате, че... Но трябва да ти кажа, че отношението към хората е много по-добро, колкото е така между нас. Добре се отнася, всичките са добре облечени, добре обути, добре нахранени. Това е най-важното, за което благодаря на целия екип, който работи в дома. Благодаря ви, завърши. Колеги, аз съм същото. Колеги, след нас хубавата годишна атестация, аз покавам първостепенния разпоредител да му разгледа и възражение. Благодаря. Това е продължение. Тъй се обаждам втори път, да взема отношение. Разпоря на много две години е наблюдава дома. Аз наблюдавам 23 и сега една 24 години. Чисто сърдечно мога да кажа, дестина директори са сменили какво е програма до сега. Няма ли да се изчервява, говоря съвсем, отговорно и самата. И смете вече това. На времето имахме общинска аптека, която зареждаше до... Момента, откъде зареждате с медикаменти и лекарства. Или имаме ли ние общината намерение да отваряме някой ден нашата общинска аптека? Ние затворихме и трябва да отворим и как да направим, защото... Ние сме, че трябва да пратим някой да учи за фармацевт. Да. Като се изучи, са и изрубени. Други желаещи? Чули го рамо. Моля, ако имате, да ти кажа.
Защото някои от колегите искат да имат много. Значи лекарства се сърпяват чрез обществен договор за сключване, който не може да бъде тук на местна аптека да заповедава, защото използваме зелени рецепти с наркотични вещества. Които са само близо, но специална лекова. Тук на територията няма кой да се случи. Затова имаше обществена поръчка за тях. Но ние максимално сме ги намалили. Някои от тях има специфични лекарства, които са им доставени от Германия, са напълно безплатни. И оттам снехме още около 500 лева разход. Зелените рецепти са безплатни ли са? Зелените рецепти са безплатни, да, те са безплатни, но са наркотични вещества и не могат да се позират от тези лекарства. Само специализирана. Сега аз малко ще се бързам, но в момента правим една инициатива, когато ще правим цели общински съвет да дойде и ще направим мероприятие, което те ще бъдат свидетели, ще бъдат на двора, няма да бъде вътре в помещение. Ще бъде нещо подобно, което участваше и приятне. Сами ще се убедите в вашето компания. Колкото до инициативата за да направим за нови центъри или за психични дирекции за оставени сегменти, това ще увеличи не само на метко дума, но и ще увеличи капацитета с още някакви бройки, което означава и за да работи места. Дълго ми ги изчистили. Даже в момента ще видим и малко заплатите. От 360 на 400 лева сме. Това са пари, които нали, са предвидени, спестени, да, и ще бъдат вложени този път в не в сграда, а в хората. От екипа, който работи. Тези двете жени не са значи, пак да ви кажа, тези двете жени просто отговарят на изискванията. Да. Отговарят на изискванията. Работа така, което имаме. Значи, пак да ви кажа как беше, взе са решение на общо събрание. Което беше и общо събрание също върна хората, които стоят. На комисиите го разрешили. Много пъти сме говорили, аз това трябва да повторя, че общинска аптека имаше, тя беше закрита като общинска фирма, тъй като не отговаряхме на изискванията, които поставя закона, да има магистър фармацевт. По тази причина беше закрита общинската фирма. Сега, за да заработи, има две възможности. Или да отдадем помещенията под наем на друга аптека, която да работи, но към момента няма интерес за това. Всички проучвания, които сме правили, няма такъв интерес. И другата възможност е да разкрием отново процедура да си направим общинска фирма като общинска аптека. Но за целта трябва да сме готови с всички условия. Трябва да имаме магистър фармацевтски курс. Такива са изисквания. И тогава за това и общински аптеки, само аптеки на територията на общината, към момента не могат да ползват изобщо участват в обществената поръчка за лекарствата за дома, защото нямат лиценз, не отговарят на изискванията да работят с зелени рецепти, които са основните за дома. Аз мисля, че за аптеката стана ясно всички колеги. Значи, създаването на общинската фирма до
когато гласуваше закриването, общинската аптека се извърши изкуство. До там сме стигали, че фармацията магистъра седи във Варна, а ние оплащаме тук, не казвам колко, не е песен. И че, как да стане? И сега също. Ако няма други, процедура на гласуване. Който е съгласен така предложеното решение да приемем информация за работа на дейността на Вълчено болнице в Ловешка в 2013 година, моля да гласува. Сега се отчи 15 за. По точка 10 относно издаване разрешение за предварително писано съгласие на Общински съвет Вълчено за определяне на трасе за нуждите на юридическо лице до Теогот Общинска собственост за подземно камерно трасе, свързващо 15 метров генератори на изграждане елпостанция на обект ветро енергиен генератор парк в земите са обидите община Добричка. Госпожо Кипо, имате думата. Браво, господин. Ами, подробно на Франк, не се издавайте с случаите на много колеги да глеждаме. Става вече няколко пъти, става разглеждаме този въпрос. И се отхвърляме. Не знам точно какво да кажа, аз лично много не съм съгласна с това, но много колеги така. Но в последствие има едно нещо, което се вижда, че министъра на регионалното развитие е издал заповед от 1 ноември 2013 година, като която заповед разрешава на Норит ООД да изработи за своя сметка подробен устройствен план, парцеларен план куп на подземно кабелно трасе, свързващо 15 вятърни генератора в землището на село Тинци, община Добричка, област Добрич, с предвидена цел подстанция в землището на село Караванци, община Бълчкове. Проектът на КУП да се изработи в съответствие с действащата нормативна уредба и заложеното задание за проектиране. Преди внасяне на за одобрение в Министерството на регионалното развитие да се извършат процедурите по реда на член 128, които да съгласно законите за устройство на територията. Настоящата заповед, даже са публикували в Министерството на регионалното развитие, се изпрати в общините Добрич и Вълчедол за разгласяване по реда на член 124-2 от закона за устройство на територията. Просто сега виждам вече така някакво предоставяща и факт. Заповедта не подлежи на оспорване. Аз не знам, нали, след като министъра е издал заповед за разрешение, ние какво трябва да правим по-нататък. Дори да не сме съгласни, то не е възможно да не го приемем. Така и звучи. Целуваме ръка и да бегаме. Нали така? Да. Но аз по мнение на колегите искам да кажа това, нали, че дори да приемем за един ход на това, на тази дейност, на тази фирма Норекс, за бъдеще ни бива да гласуваме за ветроенергиен парк, защото ние вече имаме решение да няма изграден ветроенергиен парк. Даже и това, не знам, колегите също. Становище на правната комисия, след като министъра казва така, да гласуваме да, но... Също така и устройство на територията ни не е Така ли иначе ще гласуваме за. Искам представител на Норекс да ми каже. Искам да ми каже къде ще бъдат изградени точките на ветропарка и в каква категория земя ще бъдат тия неща. А, Динци Караман. Абе, моля ти се, аз задавам въпрос сега, ще мога. Това е ти да питам или не. Ще бъдат това ми за казък.
Знаете за какво говорим? Това, което касае докладната за разглеждане, е наистина за вътрешния ген парк Винци, който ще се изгражда на 3-4 категория имоти. Това касае по принцип и бъдеще такава докладна, но останалите, които са на територията на площа. Но това не е предмет на документа, смисъл, че вие със сигурност не го разглеждате. Не го разглеждам, аз просто искам да ви информация. Ами тогава е земята в Добричка и в Волчата. Коя категория? Трета и четвърта. Значи след като нямаш смак. Закона за земеделските земи, всъщност аз отново казвам, че нито към момента, нито към предходен период има забрана за изграждане за кредит. Да, завършвам ти. Други колеги? Извинявам се, че да това е добре, след като няма да сме съгласни за бедни енергия. Правилно е като няма, ако не ще няма. Добре. Имате думата, казвам. Не. Поздравам само. Да, аз искам да попитам, че след като се гласува това, което се взима на лексията, община Вълчедол, какво ще спечели? Съответно това, което спечели, как ще бъде разпределено и възможно. Искам точно определено тези пари за пуска, за пуска, за пуска, да бъдат възможни, покажа как ще бъде. Аз се възражава да дам думата за кмет на общината, аз да ви кажа как стане. Ти, което влиза като кмет, отдава за дотация, се влиза в бюджета. И за споделя съвещение на общинска съвет. Аз си имам един въпрос. Да, забравям. За какъв период от време говорим, че ще се сбъдне това трасе? Да, от нещо на зона пърта. И може би в период не на 2 годишна пърта. Защото има процедура по одобряването на парцеларния фонд. Значи е мандат няма правилно. Трябва да взимам отношение господин Василев, ако правилно. Защото аз послагал се докладна, като името на правилната комисия и по правилника имам право да взимам отношение по въпроса. В рамките на 2 години ще се работи по този проект. Преди да постъпят, сега ще постъпят таксите в общината. В рамките на тези 5 години ще бъде. Не, никога не спомня някакво въпроса. Не трябва да след като изготвят купа, те трябва да платят таксите, преди одобрението. Така че зависи срока ще се направят процедурите. Това има обявление, се прави така нататък. Според мен реално и една година се получат, като имам предвид таксите за. Швартаци за подкарване, отделно швартаци за подпаване, за разрежане, колкото така. Това трасе е по-малко, някакво 3 км ще бъде това традиция, не както за другия парк от 40 км, това е около 3 км. Как грубо казвам, около 20-30 км е толкова се очаква да бъдат таксите. Приблизително. Понеже те се определят една част от тях по наредата на общинския съвет, а друга част се определят от комисия след направя оценка на лицензиран оценител. Тази оценка се разглежда в комисия, тя утвърждава и така. Тя, ако се съгласи фирмата, плаща това комисия, съгласите, има право да обжалват и тогава срокът се оплашава. И това е едно предполагане. Обстоятелствата, възможно е до една година да се получат. Към вредно ли въпроса? Да. Моя въпрос е, след като сега ще го гласувам и гласувам,
Обаче, въпросът ми е такъв. Това отменяне решението на Общинския съвет, което взехме предишно, на предишно заседание, където гласувахме, че ние не даваме разрешение за ветроенергиен парк. То не е гласувано. Ако не е гласувано, мисля, че гласувахме и казваме, че ние разрешаваме. Не, нямаме доклада. Други колеги? Ако не сега гласуваме, ние какво ще стане? Давам думата, госпожа Зова. Значи, вие виждате, че в момента решението Общинския съвет дава предварително писмено съгласие за определение на подземно кабелно трасе за нуждите на НОРЕК, така-така заседалище върху имоти от Общинския поземлен фонд на община Вълчедол, приложен проект на подробен устройствен план, парцеларен план за засегнатите от трасето имоти Общинска собственост, землища Караманите, Червенци, като тези имоти дава подробно за трасе, което свързва парка в съседните общини, не в нашата, с тази централа, която е проектирана във връзка с изграждането на двата проекта, на двата парка. В момента Русени стои като въпрос ветрогенераторите в община Вълчедол. Разбирате ли? Така че това решение, което сте взели, въобще сега не се намесва. Това е етап от изпълнението на цялостния проект. Но ви гласувате в момента само този етап, само това трасе, което... Ако гласуваме против ветрогенераторите... Ако гласувате, фирмата има право да обжалва. Те като сме дали да не се трябва. И да обжалва, ще ни... След като обжалва. Фирмата не може да има приходи, ще има разни... Аз прочетах до слово. Отнак 4 за пътта на билета. Колеги, за два пътта, колеги, дайте ли на комисия го обсъдихме. И ние същи въпроси, ние същи са приказваме. За две години ние ще изчезвам. Това е ясно. Чуйте да не се. Заведелци трябва да разберат, че това решение не е решение, което има отношение, че тези експерти, дето ще се изграждат там. Тогава вече отделно пак ще се коментира, пак ще се обсъжда, имаха претенции към броя на експертите и защо какво ще се случва. Така че пред нас се искат да се вземе решение за тези три пътя, общински пътища, през които трябва да мине трасето. То минава и през частни имоти, и през общински. Няма как да прекъсва. Да, бе, няма кой да го стърна, Мария, какво ще го обеща? Еми, какво да правя? Има ли други въпроси? Ако няма, гласуването е... Поименно. Поименно. Що? Защото после, който е против, ще събираме от тях парите за обжалване. Поименно, защото се отговорно. И за нас. Няма поименно. Няма поименно. Няма поименно. Не става проблем. А чакай, за това разпоредение с общинска собственост. Какво мислиш, че нещо не е редно ли? Значи дали ще имам пари? Дали ли общинска собственост е съгласувал поименно? Позволи това, покажи. Не, нищо ли казвам. Аз ще дам думата в това. Не, кой ще имам това благодаря. Не искам. Василев, да. Тронков? За. Акифова? Да. Маркова? Да. И аз сме в четка, че не се чува. Точева? Да. Аз викам Сулу. Димитров? Да. Нямам Идялкова? Госпожа Идялкова, чакаме. Прескочи. Прескочи. Защото тук пише за подземно кабелно трасе. Да, бе, да. Не знам, трябва да се не виждате ли защо? Господин Бекиров, заедно. Той мълчи и звъни в никаквото си. Той е унемя. Вие че били поне председател от Сумски след това, еднага да се чувствам, че да или не. Да. И той е унемя човек в плаща. Чакай да взема съгласие.
Въздържал се няма ли? Не. Как ще стане? Колеги, виждам, че изглежда. Не можем да разберете какво става. Не, да се види. Може да държава. Моля, госпожа, да се води един на момиче. Не, че да. Казвам, отсъства. Дедо. Да. Първата точка 11 от дневния ред. Промяна в състава, законодателска промяна в състава на местна комисия за уреждане на жилищните въпроси на граждани с дългогодишни жилищни блокове. Госпожо Ахилова, имате думата. Заедната комисия разгледахме допълнително. Такава промяна бяхме направили в предната сесия. Беше наложено при това, че нямаме секретар на общината, време да изпълняваме вече състава на общинска администрация в тази местна комисия. Сега, понеже вече имаме секретар на общината, госпожа Катеринка Петкова, се налага тази промяна да се направи. Петкова ще бъде представител на общинска администрация. За уреждане на жилищните въпроси на гражданите на годишни жилищни спестовни блокове. Господин Петков, познавате ли? Ами аз я познавам преди малко. Първата. О, ясно. Са били де се обръщат? Там е. Да. Не? Мой дясно, не? Да. Точка 12 от дневния ред. Това е относно постъпила законна записка от Марина Радева, директор на ЦИРЕГ Здравец. Маршрута и пиши. Това ще кажа. Ами, обратно е добро. От директор Здравец. Както ми е дадено, те ще ги записвам. Относно заплащане на такса от децата, подлежащи за първи клас на посещаващи детската градина за 20 месеца. Госпожа, какво е възможността? Колеги, нямам намерение да разказвам тук едната записка. Комисията по образование разгледа записката. Кое налага да вземем решението, което е предлагало председателя на общинския съвет? Разгледат и надзорни групи, децата, които ще бъдат в първи клас. Останат в тези сборни групи, защото няма кой да ги гледа през лятото. Затова самото заведение е съгласно предположение, че гласуваме таксата за тези деца, които ще останат през лятото, да бъде 20% от минималната работна заплата, за да подпомогнем дейността на обединеното детско заведение. Мисля, че таксата не е голяма. 340 минимална заплата, това са 68 лева. Преди малко разглеждаме всъщност какво се плаща ли трапезарията, чето се хранят в обществената трапезария. 62 лева при 200 лева пенсия хората заплащат. Домашният социален патронаж. Значи имаше приказки, че не е височка таксата, мисля, че не е височка. Ако не имат детигледачка, ще им излезе много повече. Това са вероятно по-работещи,
които не могат да си гледат децата през тях. Така че предлагам да вземем решението, което предлага председателя на общинския съвет на основание член 21, алинея 1, точка 7 от земи земя. Общинския съвет получава определя месечна такса в размер на 20% от минималната за цената работна заплата за децата, подлежащи за първи клас, но посещаващи детска градина през летните месеци. Като отбелязвам, че първи друг клас не е пълни клас, която е Тези 68 лева плащат независимо от това, че не посещава целия месец или не посещава. Как ти е? Не, ако са посещавали 20 дни, това е един пълен работен месец. Ако е плащал, ако е посещавал 10 дни, ще се плати 34 дни. Ако е посещавал 5, това е за месец. Както другите, това ще има детски градини. Но има една подробност, ако е уведомило, че няма да бъде детето, не е требвано за храна и ако е било болно с документа. Или е болно с родителя, или документ от медицински лице, че няма да присъства в определен дни от месец. Ако е требвано с сутринта, става много по-трудно. Али не сме се обадили. Това е, че този ден решава за това. Колеги, имате думата? Дружи. Тук една предпоръка трябва да я кажа. Когато приемат местните данъци и такси, задължително този въпрос трябва да се вкара вътре и да не се занимаваме по време на другите сельски, които провеждаме по време. Да, задължително. Така, поименно е контролно гласуване Василя Да. Да. Тронков. Акифо. Да. Марко. Отсъствам. Точен. Да. Димитров? Да. Илиев? Да. Игалко? Да. Бекиров? Да. Йорзанов отсъства. Мехмедов изпитва ли? Да. Ирин отсъства. Петя Тодорова? Да. Ешаров? Да. Стоянев? Да. Едров? Да. Алиев? Четири отсъства, 13 са. Следваща точка от дневния ред. 13 точка. Няма да го кажа. Сампова, открива Петиво. Тише да може. Добре. Госпожа Торчева за доклада. Колеги, постъпила е докладна записка от кмета на община Вълчево. За промени в планираните стойности на обектите за капиталови разходи. Радостното е, че за строителството на обектите, изграждане на осветление и ВИК квартал 68 Вълчедол, изграждане на осветление квартал 25 Вълчедол, е сключен договор за по-ниска стойност от планираната, но там остават средства и кметът на общината прави предложение къде да бъдат изразходени тези средства, които се освобождават. Предлага решението да бъде следното. Изграждане на осветление и ВИК в квартал 68 Вълчедол, било е 74 700, да стане 59 157. Изграждане на осветление ВИК в квартал 25, било е 77 950, да стане 48 284, като обръщам внимание, че е сбъркано изграждане. Става изграждане на осветление и ВИК, квартал 25 не е в 68, представя се два пъти 68. По парцел за 40 са планирани 10 600 лева, общата стойност на ремонт да стане 23 509. Ремонт на здравна служба в село Степан Граджа за 12 909 да стане. И точка 14, планирани 12 900 лева, общата стойност на ремонта на парцел 40 да стане 15 900, като е става ремонт на здравна служба село Бестак за 4000 лева. Освободените средства да бъдат съответно в нови обекти. Точка 6, 7, 8, 9, 10, 11 и 12 са фиксирани новите обекти. Автостирка, ремонт на пенсионерски клуб на 8000 лева, доставка и монтаж на автостирка в
обща от вас подарата за 2000 лева, закупуване на ръчно воден роторен тембурен за 5500 лева, ремонт на зала в читалището на село Караманите за 4000 лева, ремонт на зала в село Червен за 3000 лева, ремонт на оградата на кметството дело село генерал Колев за 3300 лева и ремонт на оградата на читалището генерал Колев за 2500 лева. Значи няма нарушаване в другите били и стават, така че емето ми се следствата. Предлагаме да вземем решението, което прочетох, на основание член 21, а не е първа, точка 6 от ДНС мята. Да стане съответно решение на Общинския съвет. Бисър Димитров, първо съветът. Някаква практична тема. Полевки хора, така е в правника. Да, но може би някаква практична тема. Добре, това... да. Сега, уважаеми правосъдници, искам да поясня, може би, като формулираме решението, като направите, тук на корекция предлага да бъде направено. За точки 13 и 14. Сега параграф, по параграф 40 са планирани 10 600 лева в бюджета. По параграф 40. Да. И с тези са 12 000. Става 23. Става 23. Същото беше са финансирали един път по параграф 40 и първи път по приложение 3 от социалните разходи. Да. И това предлагам в решението. Това изречение в 13 общата стоеност така и така, да отпадне и на другото също, да отпадне да не са едно бъркване. Да. Защото, прав сте господин Димитров, влизам в полемика с вас, получавате една разлика от 22 500, да, която може да обърква съответно. Да, може да обърква съответно. Аз показвам изчисленията, които съм правила и се чудя къде са тия 22 500, докато Аз сега ще ми се иска да предложим към правилника на Общинския съвет следващия път. Кметове, които са разглежда нещо начало, цяло ги няма, да ги видим. Да, аз също ще да предложам, ако ще това е кмет и да тръгвам. За тях се разглежда, ние ще му се сме пролетейки и за да минам. Извинявайте, ма за мен, аз и как бях Общинския съвет, не казах, неуважение към Общинския съвет, а те знаят, че Всички общински съветници разглеждали въпроси на община Вълчино. Община Вълчино в централната структура има кметове на тези места. Има кметки на местности, които трябва да се интересуват от нашите решения. Проявяват неразбиране. Не знам по какъв начин ги уведомяват. Вълчи села са. Поименно е гласуването. Искам да ви кажа, не съм допускал такива. Поне 5 са автомобили. Поне 5 метри гадам, че са автомобили, че си... Почва, колеги, които бяха тук, извинявай, че бяха за същен транспорт. Няма транспорт, че не е оказан. Поименно гласуване, Василия, да. Тронков? Да. Учива да. А ти го? Да. Точен аз. Зачин. Димитров? Да. Илиев? Да. Недалко. Бекиров. Не, не е пече на покривите. На главите не. Добре. Не е много тъпо. Медведов. Да. Тодорова. Да.
Ешалов. За. Тонев. За. Едов. За. Алиев. Отсъства. Един, два, три, четири човека отсъстват. Един не. 12 за. Но ми е две трети. Объркал съм. 11 гласа не трябва да. Имаме 12 за, един против. Объркал съм нещо. Първо съм проверил кворума и тогава съм подложил решение за вас. Точка 14. Докладна записка от Кенка Димитрова, Мерданова, относно кандидатстване на община Вълчево с инвестиционен проект подмяна водопровод Попен станция Искър до резонна шахта за село Щитко и резонна шахта за село Щитко до съществуваща шахта в Сток в община Вълчево. През по-бързо на Министерството на околната среда и водите. Вие ли го слушате? Добре, заповядайте. Колеги, има такова записка от кмета на община Вълчедол, относно кандидатстване на общината с инвестиционен проект подмяна водопровод Искър до село Щитско и за село Щитско до съществуваща шахта от ток община Вълчедол пред ПУДУС на Министерството на околната среда и водите. Значи на заседанието на аз исках леко да бъде преработена тази докладна записка, но виждам, че нов материал не е даден, има и неясноти. Но основното, което е заложено в тази записка, може да бъде обобщено така. Има инвестиционно намерение за подмяна на водопровод от Искър до шахтата на Щипско. От шахтата на Щипско до съществуваща шахта от ток, от изразителни шахта от ток. Цел да може да постигнем заложените приоритети в оперативна програма 2014-2020 на община Вълчедол, именно балансирано териториално развитие чрез подобряване и възстановяване на техническа и инфраструктура, опазване на околната среда и природното богатство, подобряване освещение на вода и специфична цел 3.1 до изграждане и модернизиране на техническата инфраструктура и подобряване качеството на средата и мярка 3.1.3 – изграждане на нова и реконструкция на съществуваща водоснабдителна и канализационна инфраструктура. Предвид това, предлагаме да вземем решението, което е предложено тук. Като се вземе предвид предложеното на основание член 21.1.8, точка 23 от Земна земя, Общинския съвет да вземе следните решения. Одобрява и подкрепа инвестиционните намерения на общинската администрация Вълчедол за осъществяване на приоритет за общината проект подмяна на водопровод от Пета Искър до Реше село Щипко и от Реше село Щипко до съществуваща шахта от община Вълчедол, с който да кандидатства за безвъзмездна помощ от ПУДУС при Министерството на околната среда и водите. И второ, възлага на кмета на община Вълчедол да предприеме необходимите действия за подготовка на проекта и съпътстващата документация за кандидатстване на безвъзмездна помощ от ПУДУС при Министерството на околната среда и водите. Да. Да. Колеги, имате думата. Сега ли ще се прави този проект? Не, това е готово. Готово. Трябва да дадем само съгласие. Аз не знам, Бисере, извинявам, разбрали какво беше определението за това. Мисля, че с три изречения може да стане ясно за какво е. Значи въпросът е да се изгради от самата шахта, която е една водопровода Искър, горе Вълчедол, Пъпчетия Рика Водоема, през едната шахта, друг село Щитко, да се подмине водопровода, който аз казах предния път, мое мнение, откакто аз съм станал кмет, авария там става. Авариите са в село Щитко. Всички списания в програмата качество на водите, много не са, какво знаете, какви е по значение. Аз мисля, че... Това няма налягане. Какво кажеш? Викам, то там няма налягане, зато и не дава. Да. Той тече точно така, той тече по... Само тек. Да накачам. Аз предлагам
оформени, писани приказки, както за кучетата, ние пишем, че няма приюти, а пък долу пишем едно изречение, приюти са места в приютите. И това неща, които и предлагам, госпожа Точева, предложи ми на проекта за решение, предлагам да подкрепи този инвестиционно благодарение на община Бързо. Дай Боже, нека много щастливо да стане проекта. Гласуваме комисия, че поигравам тук. Василия, да. Кромков, да. Да. Акиво. Да. Марко. Точен. Да. Сърски, Димитров. Да. Диво, Вики, Емилиев. Да. Не искат да ми заподробности. Недялкова. Екиров. Да. Да. Медведов. Покажи. Мусе. Здорово. Шаруки. Да. Стоянов. Да. Кедров. За. И отсъстват 1, 2, 3, 4. Отсъстват. Страните за, за протокола, ако не се свършили, нещо. Искам само да кажа следното. Връзка с текста на докладната, вие виждате, че в този резултат пише, че реализацията на инвестиционното намерение, община Бълчева ще допринесе за постигане на заложените приоритети в общинския план за развитие. И това е цитат от общинския план за развитие, защото чрез реализацията на промяната на този водопровод и функционирането на собствените документи функционира, ще се даде възможност за алтернативно осигуряване на водоснабдяване на Щипско и от Вълчи дол. Това е целта. Говорили сме с Петър Апостол. Че не си извиняй. Възпред по-бел сам, че иска, тя допълнително е прави, от тия тя лика от Рубина, в дата си чуя директно от тия. Обясни ви се. Но сега има връзка на този въпрос с проблема, който е тук горе с стадион. Този проблем, който е стадион, може да се захранва от другия проблем, който е който е представник и сега тук е възможно две направления да вади този стадион. Питът става захранен и ютинска и прави се връзка, защото да може да се дава вода и от този проблем, който е за стадиона. Така че, ако обичава възможности за... В момента, извинявайте, в момента, по преди се осъществява само от тези дека. Допълнително случая виска, влезе в режимата шахта и в момента съм взял облите места, съм и тук къде и във вода пече нищо. Значи, този проект е разработен 2008 година. Ние също го преработихме и ви знаете, че имаше решение да го включим и беше включено в подадено на наше проектно намерение за финансиране на Държавен фонд за неделя по програма за развитие на селските райони. Там искаха да го редуцираме, защото има едно изискване в приложение, те трябва да бъдат населените места, в които се реализират проекти. А част от това трасе преминава през землището на Вълчи дол. Макар че целта е Щипско, за това, че преминава, беше отказано финансирането. Затова сега го пускаме. 2008 година са го проектирали, викахме Петър Апостолов и го питахме, струва ли се изобщо да се занимаваме с този проект. И той ни обясни, че наистина има смисъл. Не е самоволно, не е самоцелно. Завършахме, казвам ви гласуването, изказвам само моя позиция, това са излишни държавни пари. Благодаря ви, правителство. Ти още не са излишни. Това повече проблем няма. Добре. Така, следващата дълна, това се занимава от председателя на бюджетната комисия. Относно оптимизиране от фонд местно възнаграждение на кмета в община Вълчедол, думата има... Не, няма злото отношение. Думата има... Да, няма да се казва, че... Така.
Пожелавам точно. Колеги, в председател на Постоянната комисия бюджет, финанси, икономическа и инвестиционна политика в общинския съвет е постъпила съзнателна Даниела Маркова. Относно актуализиране на основното месечно възнаграждение на всяка на община Балашов. Мисля, че много добре е обосновано, защо е необходимо да се коригира месечното възнаграждение на кмета на община Балашов. Всички знаем какви са отговорностите на кмета на община, по принцип на която е община. Затова предлагаме на основание член 21, алинея 1, точка 5 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. Общинският съвет Балашов да актуализира размера на основното месечно възнаграждение на кмета на община Балашов с 325 лв, което много не съм съгласна, че не е 325. Тук са включени допълнителни ключи заплати за каде и какво беше заплатата. На 1700 лв, считано от 1 юни 2014 година. Така. Второ, Общинският съвет Балашов запазва размера на основното месечно възнаграждение на кмета на Общинския съвет Балашов размер на 1192 лева, като тук също и 1100 лева. Беше основното възнаграждение, това е пожелание на председателя на Общинския съвет. Той ми реши, че неговата заплата не трябва да се бута. Призовавам ви да се включите и да гласувате увеличението на заплатата, като по този начин искаме да помолим кмета на общината, след това да помисли, че са дадени разчети, това, което аз искам пред на последствие, да помисли за увеличаване на възнаграждението на общинска администрация. Радвам се, че гласувахме малко с отвращение на фирма Норекс да направи трасето, но ще постъпят пари в общината, с които може кмета да оперира и да увеличи възнаграждението на работещите в общинска администрация. Кметове, местни и служители. Така. Колеги, имаше доста. Съгласно нормативните документи, председателят на общинския съвет получава 90% от заплата. За решение на общинския съвет. Имате решение, че ще подпишете до сега. Настоявам да се гласува втора точка. И да няма такава възможност за финансови средства за председателят на нормативните документи. 90% съгласно законите. 90% от заплата на документи. С решение на общинския съвет. За три втора точка да пише така нещо. Не, пише към 90. Дойде 90. Така, други колеги имаме. Не, това ще знае много добро предложение. Значи някой не съм присъствал на сесии на комисии, да кажа, че получил съм всички области, кметове в област Варна, така че най-ниска беше сега заплата на нашия кмет. Мисля, че нито един от сидящите тук не би бил съгласен община Вълчина от кмета за получаване на истинска заплата. И затова стигнахме до това решение. Искам да казвам на другите, ако държи, че ви кажа на всяка община, че се заплати, знайте го, казвам съм го. 1700 лева, даже не съм много... Аз и да стоях, а ти бог я във светема, ляво стоящата тук, каза 1700 лева. И ги нарикат изпълнителни хора, ги да ми кмета, като ми каже, изпълня. Аз... Ако няма други, да... Реализаваме по име на гласуване. Това не е похвалата за задача на общинския съвет, да се съобразява с нейната оценка. А, да. Това е въпросът. Но, Елена, аз го казвам, че дърче се е с тако. Не става въпрос за тебе, за други хора. Ето го казвам. Не става въпрос за тебе. Става въпрос за други хора. Казвам, че дърче се е с тако. Така, поименно гласуване, Василев, да. Кой искаш думата? Искам да. Добре. Няма... Идея сега може да на гласуване. Не, ще объркаме нещо. Той искам да гласуване, дай да гласуваме. Ще объркате, наистина, как да ви кажа, аз се чувствам много неловко, много неудобно, защото действително нашата администрация в всички възможности за отличаване на възнагражденията, не знам през годините, защо са ги пропускали. Самата аз като дойдох и видях, имаше възнаграждение от 280 лева.
наша радост обща, към момента нямаме такива. Той законът не позволява, нали, в 340 конкурса за възнагражденията, но можем да си го позволим и не сме го допуснали. Вижда се, че има резерв от държавни дейности. Знаете, че нямахме секретари в известно време, други длъжности, някои са свободни. Това не дава някакъв резерв да направим. Какво ще правим следващия бюджет? Трябва наистина да работим така, че ако няма, не ни достигат средствата от държавни дейности, трябва да се дофинансира. Да, обяснително си в другия момент е намаляване чистения състав на общинска администрация и намаляване разходи в местните. Знам за намаляване, аз ще не смея да твърдя, че можем да се позволим, защото и към момента състава ни е съвсем стегнат и съвсем просто няма хора. Има и единици са, които действително не можем да ги научим да работят в нашето тяло, но ще се справим с тях. И аз ви благодаря за това отношение. Вярно, това няма значение за това, че го предлагате на обсъждане въобще този въпрос. За общината и все пак за някакъв авторитет и самочувствие, разбирате. Много ми е, не знам как да кажа, още на следващата сесия, вероятно ще внесем промяна в възнаграждението на всички, които са в структурата. Анализ ще се направи, директорите на дирекции на оперативката ще има сложи тази задача, да се направят анализ на всяка дирекция и да направят необходимите предложения за промяна. Но си има и закон. Законът казва, че може да се променя възнаграждението на държавни служители само, ако имат съответно атестация, ако имат... Те имаха хората, но ни в началото на годината не можахме да си го позволим. Нямаше средства. Ще се мъчим да намерим варианти, с които действително да ги удовлетворим по някакъв начин. И разбира се, възможността да работим по проекти, колкото може повече, особено меките мерки, са много адекватни, защото другите задължително трябва да работим на външния услуги за това. Раздвоена съм, честно казано, защото знам какво е положението, знам какво е другото. Задължаваме правото вече. И тогава може би трябваше да изчакаме и за администрацията и за администрацията. Тропов. За. Акифо. Да. Марко. Точева. За. Димитров. Да. Илия? Да. Недялкова? Да. Бикиров? Да. Медведов? Да. Тодорова? Да. Сешаров? Да. Тонев? Да. Дежов? Да. И Ерентов? Четири. Отсъства 13 за на протокола. Когато господин Тропов каже, че старшината добър ден, той ти каза няма. Той са кметовите и главните служители. Люба Свир, много моля, дайте думата на кмета, дайте му само 2 минути, не повече. 16 от 9 ред. 16 от 9 ред, разглеждане на заявление за отпускане на еднократна парична помощ. Давам думата на госпожа Недялкова. Уважаеми колеги, госпожо Семей, комисията разгледа заявленията за помощи. Да съобщаваме кой защо даваме колко. Не, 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 не. Само имената на среща. Да. Анета Атанасова Димитрова от Михайлович, Черкутева. Ангел, Агил, ами да ви кажа, аз съм с Вучеловски, не виждам много за това може. Е, добре тега, че е към мисля, че бъде да го гласуваме. Не, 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 аз не съм мила. Смешка ще бъде, ще срещна. Агил Алиева Хусейнова 50, Динка Танасова Ангелова 50, Росен Тошков Тодоров, не защото е с непълен комплект документи, Реджеп Ахмедов също не, не са му актуални документите. Марин Иванов 50, Мимюдил Халид
Писала съм, не съм писала защо. Красимир Стефанов 50, Кадир Абдурман, непълен комплект документи, Анета Антонова, не и тя, Севда Якимова, не, Анифе Мехмедали, не, Бейхан Иляс, не, Николай Андонов, 42 лева, отписана за подчет на някаква година беше, които да се преведат в своя директ в тази страна на общината. Юсейн Юсейнов не и остава на този последния. Изпълня Мидялкова. Благодаря. Можно ли едно заявление от миналата протестателя, сега като на документите? Русица Стефанова има заявление за дъщеря си Елиза Хюсеин. Тя е разбрах, че има касови болнички за 40 каси, като лекарство на детето, което е било от пневмония. Уши ли сте детето? Да. И за това, че се съгледа на Елиза Хюсеин. И има едно допълнително заявление. Това е едно допълнително заявление от Женчо Костадинов Бонев. Всички имат и протокол от обследването. Това дъжда е паднал гръм на къщата му и е повредил електроуреди. Това е заявление за помощ. Да. Но той също спомена моя поведение, електроуреди има поведение. Аз предлагам да му отпуснем 50 лева. Когато има електроуреди, е него по... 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 Ние ви правите да кажете, що е 20 години. Значи този човек беше вчера много разтревожен тук при нас и веднага дал на жалба, комисия отиде на място да погледне какво е. Той заявява, че е много притеснен, защото няма достатъчно доходи, той е безработен и помоли за ние това си е бедствие. Изведнъж да изгорят всички евроиди, ако е възможно, не са хладилни, защото се съдяват, им е много трудно и не могат да жертвят да бред. Ами, аз знам, че отказах ми на една жена, която е възрастна, беше изгоряла къщата от казано, защото не дава ни за покрити и за ремонт. Отказах ми друго заявление, също купах от този дет, помня, че беше покрит и цекъл. И за това аз имам притеснение, че ако в следващ момент има онкоболен, тогава какво ще правим? Какви пари ще дадат преди мен? Много. Аз предлагам, да си има за хладилник. Ти няма да си имаш. Той иска 300 лева. Той иска 300 лева. Но той не трябва да как, кога си трябва. Това е ти не живее ли при тях? Мария Ботич, видялото не живее ли при тях? Абе, енергото нали поема такива работи, като Абе, тя къща е триетажна. Господин председател, моля да се заемете със случая. Тя предлага 50, вместо предлага 300, кажи. А, да, нищо. Това е твоето. Да се даде хотелка на ремонт, да го прави нещо по-дадно.
Има болни на болни, отказваме, дето не могат да вървят, дето не могат да ходят, дето не могат да им дадат по 50 лева, че да могат да ходят, а ние ще дадем да ходим към учителя. Айде. За полиграфия си. Не е така. Така е.